И здравейте, пичове Пито, аз съм Пепо и днеска ще снимаме на GTA San Andreas. Това е поредица, само две поредици ще скучаме сам сена и то още не са избрали отбор на FIFA. Значи, сега тук намерихме оръжие и извинете, че много тъпо ще стане клипа, защото написах кода за безкрайна кръпка куршим заради шибаната първа мисия, дете си има убият на нея, защото ние педали с колата с жалко. И ми трудно да мина мисията. Иначе чакайте. Мисля, че кода сега е дезактивиран. Дайте го запитаме, защото мисля, че кода не се е такова. Извинете, че ползвам телевиз. Много съжалявам. Просто извинете, мам. Но кода се прави? Вижте. От първата мисия много мина, въпреки че много елементарна, но то силния пейрас ма стреля, но нещо друго става. Тъй, че само един който ще ползвам. Ама това, който ще ползвам само за тази мисия. Иначе другите са уши на нещо без нищо. At least it was before I fucked everything up. И сега тия... Значи на тия къстани ще ги скипвам. Защото и тия са много дълги. Сори. Гледам на мисията. Защото съпор да мина като бил уния тапаци ма. То полицията почва ма гони да стреля мене, не тях, тече. Открикат се първо кода ми по-лесно, защото сега съм го убили. Сега съм го убили. В момента съм отключил за мисията. Значи честно казвам, другите мисии няма ги тъпвам с код. Айде. Хайде, копеле. Пълно мога правите стича правилната полица на Сан Андреас. И за преведенето на български език благодаря на стича BG, защото има туториал как да се направим GTA-то на български. Нека някои игри да си правиш, да ги правиш по-лесно на български, защото примерно някои игри иска само да такова пача в папката и нищо друго. Пак там модел с такива папки. И мой само изложен код. Тук да използвам само кода за това. Само кода за... кода за сливане на това и това да използвам.
got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ride a nigga. Чернюки. И звука на играта ми бъгнат. Не му я чуваме като говорят героите. Аз ще ги снимам епизодите на мисии. Да е по-кратко. Опа! Добре, сега сме се прибрали. Е, тук има фотоапарат. Браво! Защо се прилежам? Ами, левцето на мишката ми се скапа. И утре сигурно ще си купувам нова мишка. Браво! Фейсбук. И добре, това ще от днешния епизод, на него се харесало.